вопросы и грижи. Нечто завинаги с нея исчезло, вятър мъртвите спомени стриже. Зимата всичко еднакво покрива и го държи до конец цепенено. И върху нейната ледена грива буйният огън вълзи преклонено. Тя обобщава нещата до бяло и се осмисля незнайните страсти. Но обещава ли ново начало и усмирява ли всички контрасти? Който за вярност думата си простира, той няма никога да се умее. Зимата всичко се кристализира като безкрайна любов на безтени. Тя обобщава нещата до бяло и се усмисля незнайните страсти. Който за вярност плътта си простира, той няма никога да се вмегне. Зимата всичко се кристализира като безкрайна любов на бездени. Разбрах, че съм част от сценария преди един час. Чудих се преди това, защо всички така натрапчиво от директора до разпоредителя, където ми казват, ще бъдете на първи ред, да можете лесно да излезете. Най-напред си мислих, че са под влияние на тягостните реклами, които ни следват от утрин до вечер. Напомнят се възрастта и евентуалната простата и ми става даже малко гадно. И към всички обзнаха, че не съм цели, но вече не стават на първия ред, няма първи ред. За мен е наистина чест, благодаря ви, че ме поканихте. Чест, макар и не заслужена, защото сигурен съм повече от половината от присъстващи в тази зала, са били много по-близки приятели са на Радио. Аз имах този късмет невероятен, когато бях студент, втори курс в Софийския университет, и бях част от една компания, която днес, така че журналистите биха нарекли креативна. Свирихме, пеехме, малко странно, нали? Свирихме, пеехме, бяхме интересни. И тогава Радой Ралин някакси ми хареса. Започнахме да общуваме, имаше седмици и месеци, когато бяхме буквално всеки ден заедно. Не знам какво точно хареса у нас, но от наша страна, разбира се, той получаваше всичката любов, на която бяхме способни, защото ние бяхме анонимни студенти. Радой Ралин вече беше кумир. Бяха видели няколко години след излизането на Бити чушки. Радой Ралин беше толкова популярен, че когато се движихме по улиците на София, понякога така го ревнувахме, защото го спираха случайни хора, спираха го познати, задаваха му различни въпроси, а ние искахме той да си бъде само част от нашата компания. Това, което ми се ще да кажа, казах го веднъж и в едно интервю. Всички тук са наясно, разбира се, и за огромния талант на Радой Ралин и за това, че човек като него, той беше много странен човек. Човек като него се ражда рядко и не само България, България е пък особено рядко. Човек по принцип ми се струва, че е
иерархично същество. Всички ние по някакъв начин, съзнателно или не, така обръщаме специално внимание на хората, които са над нас, на тези, които вземат определен пост, повярвайте ми, лично съм го изпитал на гърба си. На раторане не му пукаш. И това на нас, студенти, ни правиш много особено впечатление, защото и на нас не му пукаш. И на нас не беше дошло до гуша от едни и същи клишета, от една ища партийна пропаганда, от невъзможността да четем това, което искаме, да слушаме музиката, която искаме, да пътуваме свободно зад граница. И в този смисъл Радой наистина беше нашия кумир. Но извън всичко, аз бях по-късно си дадах сметка, затова бях поразен от неговата човещина. Първото му изречение, ако се видихме рано сутринта, беше пешно закусвали си. И понеже говореше, както ние в Пловдив, с Е, което много лесно преминаваше в И, аз всеки път му обяснях, че никога не закусваме. Ние стояхме до посред нощ, кога ще ни остане времето да закусваме. И тази сцена ми напомня за още нещо. Когато Таганка пристигнаха тук, сигурно до 74-та година, всички ние обичахме много Висоцки, аз особено много. И така една от нашите приятелки му каза, Радой, не може ли да се намери един билет и за Пешо да присъства на представлението на Таганка? Беше изключително трудно, между другото. Радой успя да го направи. И когато получи тази заръка да намери билет, някакси на секундата почва да ми възникне, Пешо, ти какво си мисли сега? Така лесно ли се намира билет за Таганка? Първо са тези скистите, след това са цикистите, след това са чекистите, след това са артистите и най-накрая такива като теб. Все пак и аз в категорията такива като мен взех билет, бях тук и Радой, аз се бях разтреперал от неудобство, Радой ме задърпа да ме запознае с Висоцки, с самия Висоцки. И аз нямам Радой къде и кога е учил руски език, може би в французските си години, избутвам напред и казвам, а това е Пешо, студент съм искал университета. И аз сега какво да обясня, да кубав се, разбира се, това остана за мен паметен ден. Така, благодаря ви, че ме поканихте, да не забравя. Ние продължихме приятелството си много дълго време. И когато аз станах президент, той беше много често при мен. Много често, за да си говорим, два пъти по-често за прочутите му ходатайства. Радой умираше да ходатайства за всички свои приятели. Понякога ходатайствата му бяха страшно чудновати, абсолютно неизпълними. И аз се чуда, бе, Пешо, ти си президент. Викам, да бе, разбира се, президент съм. Тук все пак има някои неща, които... Малеш, какъв добър човек е, че никога не знаваш. Сега така минаха толкова години, се сещам много ми е мило, като се сещам за всички тези неща, защото такава порода, такъв човеколюбец като Радой, вече рядко може да се намери. Още веднъж благодаря. Малкото живи участници в този спектакъл, за който стана дума в началото, Стършилов театрален спектакъл през 1953-та. Да. Репетирахме. Аз бях студент, в трупата беше Досю Досев, и той също мисля, че е жив. Колиси Касимов, Гриша Вачков, Нечо Попов беше водещ. И кой още? Леда Тасева и така. Студенти още, репетираме. Инициаторът на цялата тази история е Радой Радин. Той е енергия много вложил в създаването на това представление. Отначало само няколко фейлетона с Анастас Михайлов, който беше преподавател вече в Висшия театрален институт. После стана Сърчеджиев ръководител на целия спектакъл, след като. И тогава всичките хумористи на вестник Стършел, като Борис Априлов, като Захари Петров, като всички те водени от Радой Радин и от неговата амбиция и непрестанно, Челкаш,
главният редактор на Стършил също беше бил привлечен. И така репетирахме нощем в сегашния Сълзя и смях, вече на сцена. Преди това те се репетирали на Добруджа в редакцията на вестник Стършил. И така, долу имаше оркестър, помните, ставахме всички в началото на спектакъл. Спектакъл имаше две части. Едната част беше за войната в Корея, тогава бушуваше война между Северна и Южна Корея, и първата част на спектакъла беше представление как Риджуей събира войски от Европа, за да воюват и те заедно с американците, и с южнокорейците срещу Северна Корея. И втората част беше посветена пък на българските неуредици, българските абсурди, българските така, нелепости, сатира на живота в България. Така. И затова заставахме една редица в началото на спектакъла и пеехме следната песен. Оказва, че аз я помня. Кой там твърди, че в нашите среди хуморът бил се привършил, с първа пиеса своята завеса вдига театър Стършил. Кой си ти там печален и сам, чуваш ли нашата песен? Я потвани вече като ти в нашите печални дни, не, щастливи дни. Вече усмихваш те, тръгвай тогас, рамо до рамо с нас. Здраве желае, другари от всички страни, здраве желае, работници, мъже и жени, но здраво желаем, тъй както си знаем, банкери, злодеи от всякакъв сорт, войната превърнали в някакъв спорт. Маршали продали народа си горд, на Рокфелер, Морган и Форд. Започна от 59-та година, когато по незнайни причини той ме препоръча за работа на Леон Даниел. И този благороден жест определи смисъла на целия ми живот. И в киното, и в театъра. Така, нашето дружелюбно познанство е от тогава с работа с поредични истории, но на днешния ден. Защо на днешния ден? Около тези дни се навършва 60 години от прочутото представление в злощастно импровизации на Радой и на Валери Петров, в което бях поканен да участвам, не знае защо и аз. Тогава Радой написа един текст за песен и се ми ще се убедите, това е един възторжен пример за словозвукоблудство. Е така. Дай ми своята ръка, да вървим напред така. Ние сме другари млади, в труда и в студа. Дружба като нашата я няма, никъде я няма, да. Няма я никъде, да. Никъде няма я, да. Другарю, все пак вие сте един съзнателен член на нашата организация и сам разбирате, че обществото не може да остане безразлично към скандалите на вашето семейство. Разбирам, как да не разбирам, да не мислите, че на мен ми е приятно между чука и на ковалнята. Но вземате ли мерки? Това е въпросът. Вземам, как да не вземам? Говорим, викам им, апеше, апе майко, бива ли така? За срам станахме, ама те слушат и не. И двете върху мен. А защо да нямате конкретен подход?
А опитвали ли сте да повишите тяхната съзнателност? Снабдявате ли ги с литература? Ми снабдете ги! Снабдете ги! Да? Ама защото вие подценявате идеологическия подход, другари. Подемете този начин и резултатите няма да закъснеят. А? Така се изгражда нашия нов човек, другари. Добре. И това ще опитам. А ти по въпроса с прането не взе ли изчерпателна позиция? А пъшкарка? Че ви стреляла левосектантка. Ти си гнила интелигенция. Натъпкана си с леви за вещи. Ти си дясна фракция. Вулгарна материалистка. Социална предателка и меншричка. Ти си задържаща сила в развитието на Кирила. А вие го тласкате в опортунистическото блато, пленхарката. Говориш с езика на врага. А вие наливате вода в буденицата му, стихийна практичка. Безпочвена теоретичка. Либералист. Схематичка. Ревизионист. Догматичка. Колонизатор. Империалистка. Метафизичка. Абстракционистка. Какво ли се разправям с тази метафизическа личност? Почна някои стари тиграни, като предупреждавам, че са стари, тук има мои приятели, които могат да докажат, че са ги връщали. И искам да ви кажа, зато и предупреждавам, че са стари, сега няма да ги върнат, да не би да смятат, че се отнасят към сегашното време. Моля ви се, не. Лош съм. Сънувах, че съм назначен министър-председател. Защо така съм понижен? Нима съм лош писател? Традиции. Слави се народът наш с 500 годишен стаж. Исторически опит. Където свободите са в агония, хвалбите се превръщат на ирония. Редовни занятия. Културата са обсебили, разни фелтфебели, свободно и мирно, командват безпирно, свободно и мирно. Мирило. Народът ни е страшно твърд. 6 века води бална смърт. И сплотяване. В един банкет успяхте да поканите жандармеристите и партизаните. Светър си още мъжки. Заглавието на Благи Дмитров. Няма ли преса, няма закони. Всяка ли преса може да гони. На един поет, чието име няма да ви спомена. Естетическата му основа Лили Иванова. Неосъдителна завист, блазя на фолклора, не влиза в затвора. Без алтернатива и да искаш анкета, ще я правят ченгета. И накрая,
всеки за своето щастие. А пък аз. Трая рай! След някой друг ден, ако има друга годишнина, аз пак ще бъда тук, защото това е мой любим театър. Защото да я видях и Митко Вълчев във филма. Защото чух и Радой как страхотно пее. Боже мой, аз не знаех, че той пее така и е страшно музикален. Щях да го накарам, поне да изпеем в дует тази песен, която сега ще ви изпея. Ще се опитам да не сбъркам текста, защото става дума за някъде около... Хайде, има, няма около 60 години назад. Малко по-малко, но нали, в същата 58, ако трябва да бъда точна. Да. Милче Левиев беше мой преподавател в студията за естрадни певци. Той е причина аз да се запозная с Радой тогава. След това, когато Милчо избря да отиде другаде, да твори другаде, свободно, тогава спряха тази песен, аз спрях да я пея, заключиха там в радиото, в фондовете, така че това е една от причините аз да не съм я пяла и да не е позната. Но така или иначе, тя е красивата грешка на Радой. Той казва, че ще чуете по-късно в текста, ако не го сбъркам, разбира се, една красива тайна и грешката случайна. Щастлива съм, че съм тук и ще мога да нервирам и аз, Радой, с това, че почитам неговата годишнина. Една красива грешка. Милчо Левиев. Моя страст младежка, с вечното студиране, отпусна чудна грешка, в днешното си свирене. Не беше толкова струйно, прекрасната пиеса, но аз направи грешка, една красива грешка, но тази моя грешка, накрало се хареса и целия рефрен. Младежка да бъда вечно пирене, но тази моя грешка по този аплодиране. Не чотна съм менешка, но публиката днеска за тази моя грешка, за тази красива грешка, той много ръкоплеска, така ми ръкоплеска и целия рефрен. Могат и роботите, но ние пък нарочно ще поразчупим нотите. Не дейте всяка грешка, нарочна и случайна, да срещнате с надежка и груба забележка. Една красива тайна е грешката случайна и целия.